хигиеничен бе човек. Ще трябва да ходим на друго да веря тъбър да ги монтира от това. Де и това е? Не знам колко са тупкани да плаките. 11? 11 бе, но няма да стане. Как да не е от това? 11 са отворени. Дай ви са се насам. Не, той направо да отключи. Аз ще го включа горе. Ако искаш маркер да бележиш. Няма за кого бележиш. Не, аз маркер. По-дългите, как да го направим? 14 на 100. 14 на 100.